Здравейте от MyShopee България! В това филмче ще ви покажем как може да използвате в най-скоро време промоциите, които ще се появят на апликацията MyShopee. За тази цел ще ползваме и ще ви покажем една промоция, която в момента е активна в Белгия. Включваме MyShopee. Апликацията, която в момента е заредена за Белгия. Както виждате, в момента имаме 13 промоции и виждате, има различните промоции, които вече ви показахме в нашето предишно филмче. Сега в момента сме закупили един от тези продукти. Става въпрос за пастата за зъби Сигнал, която ние сме закупили от супермаркет. Искаме да използваме тази промоция. И в момента искам да използвам тази промоция, защото съм закупил продукта. Първото нещо, което апликацията ме пита, е да сканирам продукта. Продукта ние сме го купили. Ето го. И в момента трябва да го сканираме, за да ни каже апликацията дали всичко е наред. В момента го сканираме. По-хубаво трябва да се сканира. Апликацията казва, като виждате зелено, че продукта е правилен. След това, второто нещо, което трябва да направим, е да се фотографира касовата бележка, която имаме от супермаркета, в който сме закупили. Това е много важно. Касовата бележка, както виждате, трябва да се вижда ясно магазина и покупките, които са направени, и в тези покупки се намира пастата за зъби. В момента правиме втория етап, т.е. фотографирането на касовата бележка. Както виждате, трябва да е ясна, на фокус и да не е част, а трябва да е цялата касова бележка, да се вижда ясно на фотографията. Ето така трябва да изглежда снимката, за да бъде прията от серверите на MyShopee. Добре, ще направим снимка. Ето е снимката. Добре, искаме да я използваме. И съответно ни пита дали може да видим добре какво се чете. Можем. Потвърждаваме, че всичко за сега е окей. Замахнем да ни пречи бележка. Както виждате, в момента сме минали трите етапа успешно и в момента сме на четвъртия етап, когато трябва да пратиме нашето запитване за получаване на сумата на промоцията. В момента информацията се праща към серверите на MyShopee и, както виждате, имам потвърждението, че всичко е минало успешно и мога да продължа. И в момента, както виждате, промоцията вече не се вижда в моя списък с промоции, защото тази промоция аз вече съм я използвал. И както виждате, количеството промоции беше 13, сега е 12, защото вече използвахме една от тези промоции. Лесно, удобно и бързо за използване. Благодаря ви за вниманието.